Добър вечер, уважаеми зрители. Отново е четвъртък, отново сте с предаването Разбулване по най-българската патриотична телевизия СКАТ, като днеска обаче ще зададем някои въпроси, на които някой спешно трябва да даде отговор. Темата съм е кръстил така, въпроси, на които трябва да даде някой отговор. Защо? Сами ще разберете, пред вас, пред очите ви ще направя едно журналистическо разследване по отношението на документи, на закони, цитати на правилници и разследване, което няма да даде отговорите, но ще постави въпросите. Защо? Ще се сетите сами, тъй като има лица, които в края на краищата са обетовани за юрисдикцията на Темида, на България въобще. Във втората част на предаването, защото съм ги разделил на две, ще включим Ариф Карайбрахимов, бившия областен мюфтия на град Смолян, който ще ни очаква, помолил съм го да гледа и първата част на предаването, с оглед на това как по негово време са се разпределили заплатите, каква е била ножицата между обикновения имам и върховния главнокомандващ, главния мюфтия, неговите заместници и областните мюфтии. Как и по какъв начин е отвоювал родопите за традиционния ислям и какви по същество спънки среща и до днес, въпреки че шейха, стожера на традиционния ислям за родопите със съвременното ръководство на мюфтийството. Но почвам от злободневната тема. Знаете, уважаеми зрители, че в далечния март месец на 2019 година, ще ми се да се върна в миналия век, но не, започна един голям дебат, който завърши с едни фамозни законопроекти по отношение на така наречените задължения на мюфтийството към държавата. Ще помоля тук да ме свържете с компютъра, за да прочетем какво е написано на 13 март 2019 година. Горанов обезмисли, цитирам, действията на данъчните срещу мюфтийството. Тази тема сме я дъвкали, но какво написаха тогава журналистите и пишещите братя? Чак през 2011 година Националната агенция по приходите НАП прави ревизия и установява, че задълженията на главното мюфтийство са над 1 милион. През 2015 и 2016 главното мюфтийство призна, че има 5 милиона дългове към бюджета, като част от тях са още от 2005 година. Факт, че още не е изтекла давността, означава, че тя е спряна заради действията на данъчните. От НАП са потвърдили за Дневник, че са направили ревизия, но са отказали да дадат подробности. От интервюто на главния мюфтия става ясно още, че основната причина за огромния дълг към държавата е лошото стопанисване на имотите. Още фактически сред представители на мюфтийството, които дават информация за вестника, то разполага с 4700 имота, които му носят около 3 милиона лева годишен доход. Цитат на главния мюфтия. Тогава, през 2011, поставих въпроса на министър-председателя, не си спомням кой беше, а много добре знае. Отговорът беше, че сме бюджетно предприятие. По същия начин поставих въпроса и пред президента на републиката, получих същия отговор. Въз основа на това, мюсюлманското изповедание не може да си плати този 1 милион, а приходите бяха много оскъдни, твърди хаджи. И сега минаваме на днешните дни. Ето, виждаме какво се случва сега в момента. В момента се случва следното. В писмо от 14.06.2019 година Национална агенция по приходите, териториална дирекция София, виждаме следното. Относно мюсюлманско изповедание се забелязва
следното движение по въпроса за отсрочването на задълженията на мюсюлманското изповедание, но ще видим дали е така. Във връзка с индивидуален номер по описа на териториална дирекция на НАП е образувано срещу мюсюлманско изповедание публично изпълнение. С разпореждане от 5.6 на основание член 128 алинея 4 е спряно производството по принудителното изпълнение на всички данъчни задължения на мюсюлманското изповедание, декларирани и установени от НАП до 31.12.2018 година. Сега много внимателно слушайте. Всички останали задължения към НАП и външни взискатели, присъединени по индивидуалното дело от 2009 година, са заплатени доброволно от мюсюлманското изповедание, край точка, на 13.06.2019 година. Са изплатени доброволно. Към 14.06.2019 година мюсюлманското изповедание няма задължения, подлежащи на публично принудително събиране от НАП. Главен публичен изпълнител Петър Камакъков. И така, моля в студиото, след това ще продължим. Дължа едно извинение на главния публичен изпълнител, че се усъмних в тези документи и в тяхната автентичност, защото звучеше почти абсурдно мюсюлманското изповедание да е намерило от някъде едни 9 милиона лева, както и едни 11 милиона към външните кредитори, които са присъединили вземането на НАП. Тоест, едни около 20 милиона мюфтийството е намерило изведнъж и се е разплатило. Като вече то не дължи никому нищо. Тази работа ви се струва странна, нали? И на мен. Затова аз помолих, ако има някакъв проблем, главният публичен изпълнител, господин Камакъков, да се свърже с право на отговор. Такова през цялата седмица не постъпи. Сега в студиото съм оставил един телефон, моля да го покажем. Телефон, който чакам по някакъв начин да звънне и някое заинтересовано лице да се включи, да опровергае или да отговори на въпросите, които ще зададем сега, които следват. Защото, уважаеми зрители, беше абсолютно невъзможно за моята психика да разбера по какъв начин мюфтийството е намерило едни 20 милиона лева да се разплати в рамките на едно производство, което е започнало на 5.4 и е приключило на 14.4. Тоест, за има-няма две седмици. Поради тази причина намерих следното като възможно обяснение. И то се състои в едно разпореждане на същия той главен публичен изпълнител. И колеги, моля да ме свържете с компютъра. Ето, виждаме разпореждане от 5 юли 2019 година за спиране на принудителното изпълнение на основание член 185, алинея 4 от ДОПК. Какво се казва там? Във връзка с извършената проверка по изпълнително дело от 2009 година, като разгледах искането с входящ номер от 6.3.6.2019 година и взех предвид доказателствата, установяващи обстоятелства за спиране на производството по принудителното изпълнение, и след като констатирах следното. Подаденото искане за отсрочване на публичните задължения е от 17.4.2019 година на основание параграф 5 от преходните и заключителни разпоредби към закон за изменение и допълнение на закона за вероисповеданията. Допълнено с заповед от 7.5.2019 година и започналото производство, възложено с резолюция от 22.5.2019 година за установяване на факти и обстоятелства, касаещи приложимостта
на закона за държавните помощи. Повтарям, на закона за държавните помощи и издаване на разрешение по реда на същия закон, впоследствие е издадена заповед номер RD-01912 от 22.05.2019 година за спиране на производството за отсрочване на публичните вземания. Всичкото това се е случило и настоящото разпореждане за спиране на изпълнението е със срок на действие до издаване на разрешение за отсрочване на публичните задължения, респективно отказ за отсрочване на публичните вземания. Благодаря ви, колеги. И така, започнах да разследвам какво означава това искане по закона за държавните помощи. Законът за държавните помощи, уважаеми зрители, е нещо много сериозно. То е единствено и само по директиви на Европейския съюз. Относиме обаче към предприятия, земеделски производители и стопански субекти. Госпожа Менда Стоянова в парламента, това може да се провери в стенограмата, твърде активно ме убеждаваше, че мюсюлманското изповедание не е стопанско предприятие, не е стопански субект и няма търговска дейност. Като как и защо обаче мюсюлманското изповедание се е позовало на закон за държавните помощи? Като как и кой обаче е дал на мюсюлманското изповедание държавна помощ от над 20 милиона лева? Защото това се е случило, уважаеми зрители. Българската държава е дала на мюсюлманското изповедание държавна помощ в размер на 20 милиона лева да си погаси дълговете първо към публичните изпълнители, т.е. към господин Камакъков, който е издал съответното писмо и то вече се явява абсолютно достоверно. Поради тази причина аз му се извинявам за съмнението в разликата в подписите от предишното предаване. Да, документът е не само автентичен, но той е и много екзактно коректен. Само, че трябва някой да знае какво пише в този документ. И аз се допитах до специалисти, които ми разтълкуваха ситуацията, която е настъпила. Тоест, сега българското главно мифтийство, противно на всички очаквания, нито си е платило само задълженията, нито са му отсрочени по закона, който гласувахме под натиска на Цветанов и Карадая, нито е отсрочено, защото тази процедура е прекратена. Защото задълженията са доброволно платени. Но онова, което е много важно, те са доброволно платени от мюсюлманското изповедание, което е взело пари от нашия джоб, от джоба на данъкоплатеца, в нарушение на всички процедури. Поради тази причина аз се зарових в закона за държавната помощ. В закона за държавната помощ преди това искам да покажем какво означава декларация за подаването на такова заявление. То е приложение към правилника, към член 4, алинея 9 от самия закон. До, отново забележете, министъра на финансите, декларация по член 23, алинея 2 от закон за държавната помощ, аз, долуподписаният, тук изглежда написан Мустафа Хаджи, имената по документи за самоличност и длъжността, в качеството си на главен мифтия, в качеството си на сега по-нататък, в качеството си на представляващ администратор на помощта, ръководещ администратора на помощта във връзка с схема за помощ, индивидуална помощ. Аз така се заблудих, но тук, уважаеми зрители, е стоял не името на Мустафа Хаджи, а на длъжностното лице, министър, член на НАП, а може би и на самия господин Камакъков, защото специалистите ми обясниха, че представляващият администратор на помощта е длъжностно лице от ранга на Министерски съвет или на общините. Тоест, администратора на помощта е изискал
помощ или индивидуална помощ за мюсюлманското изповедание по съответните мерки. И накрая декларатор. Такава декларация трябва да се намира, благодаря ви колеги, да се намира по досието на отпуснатата помощ. Естествено, по закона за достъпа до информацията, колеги вече се заеха с така нелеката задача да изроват тази информация от Министерството на финансите, защото има нещо много сериозно. Тази информация трябва да е публична, тази информация не може да се скрие. Даже днеска едни приятели се пошегуваха, че хакера изглежда е хакнал и информацията за мифтийството и можем да я намерим в, може би, следващата серия от това, което ще публикува, поради простата причина, че тази информация е твърде любопитна за българския зрител, а и за българския данъкоплатец. В същото време обаче, аз отново ще погледнеме Данъчно-осигурителния и процесуален кодекс. Защо ще го гледаме? Защото трябва да разберем, че госпожа Менда Стоянова и народните представители направиха нов режим за отсрочването на помощта за мюфтийството, т.е. за ситуацията, в която отсрочване или разсрочване се допуска при наличие на следните условия. Първо, задължението, за което се иска отсрочване или разсрочване, не може да се погаси изцяло с наличните парични средства към датата на подаване на искането и текущите парични постъпления за период от 3 месеца след тази дата. Намалени с необходимата текуща парични плащания за периода на 3 месеца след датата на гарантирането, т.е. и продължаването на стопанската дейност. Тук забелязахте, че госпожа Стоянова каза, че мюсюлманското изповедание не е стопански субект, но то генерира средства от стопанска дейност. Следващото, което е много важно да се отбележи, е, че разрешаването на отсрочване се прави от териториалния директор за задължения на данъци над до 100 000 лева при задължения над 300 000 лева министърът на финансите за данъчни задължения или задължения и осигурителни вноски в общ размер над 300 000 лева се иска отсрочване или разсрочване за повече от 2 години. Знаете, че закона гласува 10 години. Това е за простосмъртните български данъкоплаци и по нещастие попаднали в лапите на този водовъртеж, наречен данъчни задължения към публичните задължения. Виждате, че лично министърът на финансите е отговорен за това да се отсрочват задължения на над 300 000 лева, а ние говорим за мюфтийството, което има задължения над 9 милиона лева. Издаване на разрешение. Искането за отсрочване или разсрочване на компетентния орган се произнася към датата на вземане на решението в 14-дневен срок след подаване на заявлението. Видяхме, че в параграф 5 от преходните и заключителни разпоредби това се случва след 14 дни след даване на обезпечението, което никога няма и да дойде, а сега няма и да се наложи на мюфтийството да прави каквото и да било. Онова обаче, което е много съществено, че отсрочване, разсрочване без лихви, както между другото е направено за мюсюлманското изповедание, съгласно договор за присъединяване на Република България към Европейския съюз, може да се случи при много стриктни условия. При стихийни бедствия, пожари, земетресения, градушки, катастрофи и други. Или крупни производствени аварии, при които са нанесени значителни материални щети на
на държавата, по негово искане или по органите по член 184 алинея 1 могат да разрешат отсрочване или разсрочване на задължението. Видяхме, че такова нещо е поискано именно в писмото на господин Камакъков. Но нека да видим кой може да поиска такова нещо. Освен, че нито градушка, нито мълния е ударила мюфтийството и му пречи на производствените разходи. След влизане в сила на договора за присъединяване на Република България към Европейския съюз, когато отсрочването или разсрочването представлява държавна помощ, така, съгласно закона за държавната помощ, отсрочването или разсрочването се разрешава след решение на Европейската комисия за допустимост. Към молбата, която трябва, ще ви кажа кой, да се прилагат доказателства за настъпилите обстоятелства по алинея 1, определени с наредба по член 183 алинея 9, а когато това е невъзможно, органът събира необходимите доказателства. И сега, онова, което е най-важно, че само и единствено, уважаеми зрители, министърът на финансите е длъжен да отправи такова искане за разрешение до Европейската комисия при цитираните по-горе условия. Благодаря ви, колеги. Какво обаче ни прави впечатление? Прави ни впечатление, уважаеми зрители, че зад гърба на българския данъкоплатец някой е нарушил и европейското законодателство. Защо? Ето тук ще сложа една картинка. Нека да я видят нашите зрители. Темида в сърцето на Европейския съюз. Знаме, което гордо се вее над нашата обща родина, европейския континент. В тази цялата ситуация обаче се случва следното. Някой зад гърба на всички ни е направил нещо, което по един или по друг начин нарушава или е престъпен акт. Защо? Аз няма да правя обобщение, защото не съм прокурор, не съм съдия, нито пък ще произнасям присъди. Но някой трябва да даде отговор на въпросите. Защо не е спазено законодателството или ако е спазено, дали не е нарушено? Защото това, което пише в писмото на господин Камакъков за именно цитирането на членовете и алинеите по ДОПК, за съставянето на държавна помощ, отпусната на мюфтийството, за да си плати задълженията спрямо публичните вземания на държавата и частните вземания от кредиторите, когато то не е предприятие и не е стопански субект, е именно нарушаване на договора за присъединяване на Република България към Европейския съюз. Това е много сериозно нарушение. Много сериозно нарушение, което ако се констатира, ще има много сериозни правни последици за българската държава. Онова, което ето тази невиждащата Темида ще види, ако бъде сезирана Европейската комисия именно с тези факти и обстоятелства, на които не е дала разрешение или е сезирана Европейската комисия и тя е дала разрешение, но за това не е уведомено българското общество, че от държавния бюджет са излезли тези 20 милиона. А когато не са влезли онези 9 милиона, това означава, че на мюфтийството са му подарени още едни 9 милиона. И като се има в предвид, че по закона, реално погледнато, този новия закон за вероисповеданията, на Мустафа Хаджи му се дава личен портфел от едни 5 милиона и 700 хиляди, от които той до момента е взел 3 милиона, Боже Господи, тези милиони вече просто ми замъгляват очилата. Предишното предаване исках да съм Мустафа Хаджи.
А сега искам да съм този, който е дал разрешенията на Мустафа Хаджи. Защото се изисква доста голямо, айде да не кажа на това, което седа в момента, и яки топки, за да можеш да извършиш куп нарушения или куп умишлени действия, за да снабдиш Мустафа Хаджи с тези милиони. Какъв е обаче бекграунда на цялото това нещо? Тези от сега се оказват пророци. Един човек да се свети името му, който е министър, в края на краищата измами всички. В края на краищата не само отсрочи, не само плати, но и обогати мюфтийството с едни милиони. Защото навсякъде в тези документи последната инстанция, първата такава, която трябва да сезира Европейския съюз, е този, на когото да му се свети името. В края на краищата има и нещо много важно, което всички ние трябва да разберем. Когато мюсюлманското сунитско ханефитско изповедание и този път сезира прокуратура, парламентарни комисии, народни представители, има някаква такава комисия за разследване, обследване или нещо там на действията на приходната агенция или нещо друго. Тя сега нашумя с тия скандали, които не ми се коментират и не е моя работа, но в края на краищата има механизъм, по който да се потърси сметка и отговорност, преди да се заведат дела в Люксембург и Страсбург, по отношение на това, регламентирана ли е държавната помощ към мюсюлманското изповедание на Мустафа Хаджи и кой е отговорен за това? Да са платени задълженията както към публичния изпълнител 9 милиона, така и към частните кредитори около 11. И защо в края на краищата тези пари не бяха събрани от мюсюлманското изповедание, както всички останали? Тук има и още един много сериозен момент. И той, между другото, се състои в друга публикация на вестник Сега. И тя е именно ето тук. Спомняте си, че имаше един наскоро: претърсват нотариална кантора в София по разследване за църковни имоти. Обаче, от пресъобщението на агенцията, на прокуратурата, става ясно следното, че процесуално-следствените действия са в рамките на образувано досъдебно производство за данъчни, член 255 от НК, и длъжностни престъпления, член 282 от НК, документални измами и пране на пари по член 253 от НК. В тази връзка, благодаря ви, колеги, в тази връзка искам да посоча следното, че именно мюсюлманското изповедание е сезирало и през 2018 и сега прокуратурата за безстопанственост по отношение на Мустафа Хаджи, за неправомерно източване на ДДС и прочее, и прочее. Като аз искам да покажете тук следващото факсимиле. Това е на 10.06.2019 година. Въобще, 6-ти месец за Мустафа Хаджи е едно прекрасно, един прекрасен месец. Така, тук се пише следното. Прокурор от Софийска районна прокуратура е преценил, че в сигнала на господин Генджев се съдържат твърдения за извършени данъчни престъпления по член 255 от НК, осъществени през периода 2006-2011, и за безстопанственост по член 219 от НК, осъществени в периода от 2011 до настоящия момент, поради което с постановление така е изпратил преписката по компетентност на Софийска градска прокуратура. В крайна сметка, разбира се, за православната църква
имаме образувано досъдебно производство, но за мюсюлманското изповедание по същия член постанових, отказам да образувам досъдебно наказателно производство по преписката на прокуратурата номер 4772 от 2018 по описа на Софийска районна прокуратура. Екземпляр от постановлението да се изпрати на професор доктор Недим Генджев да си го бодне на перото на шапката. Благодаря ви, уважаеми. Благодаря. Както виждате, сигнала на отец Антони дава дикиш, а пък нещата се насочват срещу Българската православна църква и там им търсят по член 255 от НК разни далаверки. Освен това, че е направен опит да се открадне имот с фалшиви документи. Но и тая сага отшумя за 3 дни. Последното нещо, с което искам да занимая нашите зрители, е една радостна новина. Защото с всичките тези радостни новини за Мустафа Хаджи, на мен ми стана едно гадно и неудобно, че едни милиони потичат в джоба на един човек, който в длъжностното си качество хем не плаща данъци, хем държавата му ги отсрочва, хем пък после му дава държавна помощ да си ги плати. Че даже и към частните кредитори, за които е осъден и които са над 140, не ми се искаше да показвам целия пълен списък на частните кредитори, но то е толкова. 140 частни дела, които пак, видно от писмото на господин Камакъков, са платени. Но видяхме и паралела с Българската православна църква. Мюфтийството няма безстопанственост при наличието на такъв огромен дълг. Мюфтийството е всичко в ред. Мюфтийството не е укривало доходи, въпреки че това е очебийно, както се вижда от статията на вестник сега, с приходи от 30 милиона не може да си плати задължения от 9 натрупани в годините. Но, онова, което е много съществено, сега могат държавата в лицето на господин премиера Бойко Борисов и общините над 22, че една фирма Зина, не знам си какво си, могат да си отдъхнат. Защо? Защото Върховният касационен съд, уважаеми дами и господа, окончателно извади държавата и общините, въпреки тяхното безучастие в този процес, на заведеното дело на Мустафа Хаджи и неговия адвокат Руев срещу държавата и общините. Тоест, това дело вече е в историята. То е прекратено. Всички, които плащаха луди хонорари на разни адвокати, могат да си ги вземат обратно, защото тези адвокати не свършиха и една дописка не направиха. Всичко го свърши, разбира се, мюсюлманското сунитско ханефитско изповедание и доктор Генджев. Но нито един от тези господа, които сега трябва да ликуват, не направи нужното да му изпрати поне едно благодарствено писмо за усилията, поредния път, трети поред, с който господин Генджев спасява държавата и общините от апетитите на Мустафа Хаджи, щедро финансирани от турския Дианет. Имаше големи манифестации за Куршум джамия и за други, но нито една от тези неправителствени организации, които бълваха огън и жупел, сега не благодариха на професор доктор Генджев за поредното спечелено дело, но за полза роду, за българската юрисдикция и правото й да управлява и стопанисва имоти, към които и турската държава, под вид на османски претенции, и Мустафа Хаджи, и адвокат Руев, в крайна сметка, протягаха ръчички и щедро искаха да ги изпапат тези имоти. Но, както прокуратурата си е намерила за изкупителна жертва Българската православна църква, така и сега ще ви изненадам, но пише го черно на бяло в това решение. Господин Руев
Ето тук, уважаеми колеги, ще го прочета. Цветничко е, за да може да го виждате. След като в крайна сметка Софийски градски съд поиска от мюсюлманското изповедание да посочи ответник по своята претенция, то вижте какъв ответник е посочило мюсюлманското изповедание. След постановление на разпореждане и в изпълнение на дадените му указания към ищеца, това е Мустафа Хаджи, за посочване на ответник по предявения иск, с молба от 15.11.2018 година, ищецът е посочил като ответник Българската православна църква, Българска патриаршия, с искане за даване на допълнителен срок за цялостното изпълнение на указанията. Нека това да го видят и адвокатите на Светия Синод. Благодаря ви, уважаеми. Сега, вместо общините и държавата, Мустафа Хаджи ще съди Българската православна църква. Аскушум машалла, както би казал господин Генджев. Не се намери човек в тая държава, който да го посъветва Мустафа Хаджи да си узъпти апетитите или най-малкото, което е да е благодарен на маранята, с която го съсипва българската държава. Дава му милион след милион, та така до 20, та така и до 30, та така и до 33 и до 37. А сега да му мисли Българската православна църква. С това, уважаеми зрители, с този сюрприз, който не е никакъв сюрприз, а е много тъжна и буквално цинична ситуация. Слава Богу, че господин Цветанов не е в парламента, но Карадая е там. И може би ще намери някой съмишленик да още да унижат православната ни църква, а тя странно защо не реагира. Не реагира дори и на тази вербална агресия. Кога и по какъв начин Българската православна църква е предявила претенции към имоти на мюсюлманското изповедание? Как и защо адвокат Руев и Мустафа Хаджи са намерили този именно ответник, за да си прокарат корисните интереси? Или дали това не е глобалната провокация на турския дианект за още по вербално отношение към нашата самостоятелна православна църква? Защото в османските амбиции на съседа именно се корени това, че българската екзархия е била васална на Османската империя, защото в крайна сметка в Османската империя е действал ислямския закон шерията и светския закон кануна. Та по светския закон Мустафа Хаджи получи държавна помощ, а по османския закон съди Българската православна църква за правоприемство, което изисква от нея като опонент. С това, уважаеми зрители, и с тези въпроси, които зададохме, телефонът не извъня. Телефонът не извъня и никой не се помъчи да се включи в студиото, за да ме опровергае. Но аз сега ще помоля да наберем господин Караибрахимов и в оставащите немалко минути да проведем разговора с него. Дали е на телефона? Набираме ли го? И така, господин Караибрахимов е един много светъл духовник за българския ислям. Той от както е заемал редица постове в духовното управление на мюсюлманите, от редови имам до заместник мюфтия и до областен мюфтия на Смолян, винаги се е сражавал с лахабизма, с салафизма, с извращенията в исляма на така наречения политически ислям. Поради тези негови... Господин Караибрахимов, да. В опита да се свържим, аз вече почти ви направих реклама, но понеже знаете, че изключително са близки нашите отношения, аз направо ще ви задам няколко въпроса, за които ще ви помоля за кратки отговори. Единият от тях е,
в битността си на областен мюфтия на Смолян и на заместник главен мюфтия, каква беше заплатата ви и каква беше разликата между заплатите на имама в джамията и вашата? Не за друго, а за да видим как се сравняваме с днешния ден. Благодаря за въпроса. Но аз исках така да направя по-обстойно така обяснение. И щом директно трябва да ви кажа, тогава градските имами взимаха 200 лева заплата, тия по-големите джамии, селските 165 лева, а аз като мюфтия вземах 300 лева. Разликата беше между градските имами и мюфтията беше незначителна. Добре, а защо го казвам? Защото сега е огромна. Главният мюфтия взима министерска заплата, районните мюфтии взимат малко под него, а имамите взимат на половината на минималната заплата, която е 560 лева, или в най-добрия случай 560 лева. Тъй, че в пъти сега господин Кара Ибрахимов, вашите наследници получават пари от държавата за това да съхраняват исляма в България. Но аз ще ви задам следващия въпрос, за който сте подготвен и за който в предварителния разговор искахте да кажете. Споменете за вашата дейност по време на вашето управление и с какво толкова ви недолюбват сегашните управляващи на изповеданието, да ви дистанцират от духовния живот на мюсюлманите в Родопите. Благодаря за въпроса. Работех като свободен човек, който съм го правил през целия си живот, като служител в различни държавни институции. А свободен човек е този, който може да каже не на нещо, което неговата съвест не приема. Като потвърждение на това ще кажа, че много пъти не съм изпълнявал нареждане на главния мюфтия Недим Генджев, с които което не съм бил съгласен. Само един пример ще кажа. Тъй както споменахме, че тогава нямаше платени заместници, смоленския мюфтия и разградския, когато се наложи да отсъства главния мюфтия, един от двамата го заместваме. И при един такъв случай, когато аз трябваше го замествам, отидах, Генчев ми даде какво през присъствието трябва да предвижда там в главно мюфтийство. Но един въпрос, който аз не го харесах, който трябваше да го свърша, не му казах нищо. На другия ден бях уседнал в хотела, вечерта се прибрах, на сутринта, след размисъл, разбрах, че това моята съвест не може да приеме да изпълне подобно нещо с морала ми като вярвах човек. Качих се на колата и се прибрах със Смолен, без да... До тогава бяхме ние мюфтиите. Не може главния мюфтия да ни смеря, когато си иска, защото това беше, зависеше от хората. Аз имах авторитет сред тези хора и затова този случай така го казвам. Но пък мога да посоча, че Генчев пък не беше злопаметен човек и за тази моя постъпка нямаше последици. Имало ли е натиск, защото говорим за дела след 89-та година, от политически партии, пък те да ви отказват натиск и дали сте се държали като към работодателя, защото по ваше време работодатели са били вярващите, а не главния мюфтия. Този въпрос ще го така малко, защото тук нали, засегна се какъв е моят принос. Аз казах накратко нали, как съм работил, отстоявал съм принципи и затова сега ме е болно, много болно, когато слушам нали, тази важна институция, ислямска институция, да се развява така с такива негативни неща и може би всички мюсюлмани го изпитват така много болно, че се е допуснало подобно нещо да се говори негативно за една институция, която трябва да бъде огледало и пример за всички. Какъв е бил моят принос? Още в първия работен ден, аз бе един от първите демократично избрани мюфтии, още в първия работен ден се взе с решаването на много бройници, проблеми и нерешени важни въпроси, за които поех ангажимент пред делегатите на конференцията, които гласуваха единодушно за мене и само 4 гласа от 176, от 356 бяха за втория кандидат.
от многото проблеми с приоритет веднага да решавам най-важните, а именно ремонт и строителство на новите джемии в Мадан, Родозем, Смолен, Търън, възстановяване на съборените минарета в многото населени места. За строителството на новите джемии се налагаше преодоляване на много административно-технически процедури, свързани с отреждане на терени, като за Мадан и Родозем джемиите, изготвяне на технически задания, какво трябва да представлява, за проектанта да може да го реализира, проектиране, одобрение на проектите и осигуряване на строителни разрешения от съответните общини, които в много случаи отговорните служители бяха негативно настроени и ни пречаха, използвайки всички възможни препятствия и затруднения от тези служители в общините Мадан, Родозем и Смолен. Сел да осуетят и провалят това строителство, но не успяха да ни попречат и нямат така да има вен чувство на липса на скромност, благодарение на административно-техническия ми опит като служител в системата на съветите. А сега, господин Карайбрахимов, виждате ли, защото вие сега наблюдавате като редови мюсюлманин, отново ви канат на много места в Родопите, по тези джамии, които сте възстановил, построил, виждате ли грижа на сегашното ръководство за тези храмове? Защото сега пък държавата отпуска средства, тогава вие сте ги набирали с частни фондове, сега държавата дава за капиталови разходи милиони. Дали виждате тези инвестиции, които трябва да се направят в изповеданието, реално? Вижте какво, аз няма да обсъждам разходването, то е така малко по-специфичен въпрос. Аз искам малко по-обобщено да кажа някои неща, че в стремежа си да се решат тези всички въпроси, които изпитваме огромни така от много страни затруднения, но имаше и хора, това искам да го подчертая, имаше и хора, които имаха положително виждане. И аз искам само да споделя един случай, когато трябваше да изграждаме минарето на Смолянската джемия, затова се изискваше специален проект и то трябваше да бъде конструктор така с авторитет, защото това е сложно съоръжение. И един от проектантската организация, инженер Георги Милушев, се зае с проектирането и когато направи проекта, изненада му това, че той каза, няма да ви взема пари за проекта. А това трябваше доста солидна сума. Пита го защо. Той каза, преди 1989 година бех принуден да направя заключение, за да бъде съборено минарето на Смолянската джемия. И аз като конструктор, проектант, да направя заключение, че те представлява, застрашава опасен обект е това и затова те трябва да бъде. И аз направих това заключение и само след един месец почина жена ми. И той това веднага го свърза, че това е свързано с него. Затова казва, от сега каквото мога ще бъда полезен, аз уверих, че не бил да се преча на религиозните институции. И след това още авторизира още проекти за строителство на минарета в селото Лещак, в Юндула и така нататък. Другият пример, който искам така да го споделя, защото много хора злоупотребяват, че мюсюлманите в нашия край и хората от другите религии имат някакъв неприязан. Невярно, даже областният тогава, както ви казах, с всички трудности искаха да ни създадат, да не настанат. Имаше хора, такива необясними националисти, които гледаха да не станат тези обекти. И да ви кажа като пример, когато се гледаха вече на експертен съвет проектите, след като бяха проектирани, и след това на всички трудности, които можеха да се създадат, не ги създадаха, но ние ги преодоляхме. И последно се фанаха на експертния съвет пожарната да се направи проект за автоматично пожарогасение и всички джемии да имат такъв, което го няма на никоя сграда в България. А това беше целта да може да не се усуети това строителство. Но искам да благодаря и да споделя тогава областния директор на пожарната, господин Николов. Съпознавахме с него, отидах като мифтия про него, приема, а това беше един пример на добри отношения. Уизясних му случая какъв е, че не е възможно ние това да го изпълним и той казва, това беше четвъртък, в събота
заместник министра отговаря за пожарните, ще събира всички окръжни директори на Пампорово и там ще има съвещание. Ще дойдеш, казва, ще запозная с него и ти да му изясниш, защото аз по-трудно мога да му кажа тия подробности. Отида, запознах се, изложих му това, което трябваше и той ми каза за понеделник ела в София, въпросът ще го решим. Отидах и този човек веднага даде писмо, отмени за Мадан и Рузем това, което се изискаше от пожарната и това даде възможност да бъде построена. Да бъде вярващи, активен мюфтия и благодатни обстоятелства, въпреки пречките, са дали възможност на Родопите да са това, което са в момента. Но аз искам да ви задам един последен въпрос и ви моля за кратък отговор. Виждате ли нещо екзотично в това, едно такова богато изповедание, каквото е мюсюлманското, в един прекрасен момент е да финансира политически партии? То да си избира, защото сега те ще изпаднат в голяма криза, с 101 лев държавен сега, бюджет. Господин Панков, аз искам да бъде по-така, да не е стандартно за и за зрителите, които гледат, да направи малко така по-подредено нещата. Аз искам да стигна до този въпрос. Ама нямаме време. Искам директно да ми отговорите, виждате ли или не виждате такъв проблем? Вижте какво. Аз съм бил, бях, съм и ще бъда винаги абсолютен противник да политическите сили, вероисповеданията и политическите сили да вървят заедно или пък политиците да изискват от религиозните водачи да бъдат техни мъши. И това, за съжаление, ми струва, дец вика, службата като мифтия, но за това не съжалявам, защото аз отстоява своите принципи в това отношение и за това се получат тези неща. Сега тези болно ми става, пък и много хора с мен споделя, с които така имам аз контакти, на политически митинги да виждаме челми и джубета. Значи това в никакъв случай, това е в пълен разрез и в противоречие с ислямските принципи. Никога ислямските учени не са се занимавали с политика и никога не са ставали маши на политически лидери. А сега, за съжаление, тези неща ги наблюдаваме и аз лично и много хора така с болка споделят тези неща. Господин Карайбрахимов, последните ви думи толкова дълбоко ме трогнаха, че наистина, ако има съвест съвременните духовници, нека да разберат, че политическия ислям чрез салафитските идеи и налагането им на шарията като политическа доктрина не са съвместими с характера на ислямското учение като такова. И аз ще се радвам в най-скоро време... Само ще ви кажа така, да. Че целите инструментариума на партиите и религии са коренно различни и несъвместими с ислямските принципи. Така и с другите религии. Абсолютно. Нека с това да приключим нашия разговор, за да не ни изключат от апаратната, за да мога да кажа две приказки. Много благодаря за това включване. Изключително важно. Ще ви чакам, когато дойдете в София, да сте ми гост, както винаги. И нашите зрители, а и вашите огромни почитатели в Родопите и в цяла България с нетърпение очакват нашите срещи. Ние направихме един кръг от беседи, които много добре се приеха и междувременно дадоха разяснение за истинския, традиционния, умерен сунитско-ханефитски ислям по нашите земи. И така, уважаеми зрители, в секундите, които остават, ще направя две обобщения. Българската православна църква е на прицела на алчността на Мустафа Хаджи и адвокат Руев. Държавата и общините са извън обсега на делото за правоприемство, свързано с апетитните имоти, които се намират в патримониума на общините и на държавата като цяло, а и на някаква частна фирма, не знам какви имоти владее тя. Но, така или иначе, огромното финансиране на турския Дианет катастрофира в българската Темида. Но пък друг проблем се изправя пред европейската Темида. Проблемът с нерегламентираната държавна помощ, която е оказана на нестопанския субект,
мюсюлманско изповедание, ръководено от Мустафа Хаджи. Останаха въпросите кой, как и по какъв регламент на Европейския съюз отпусна тази помощ, за да може главният публичен изпълнител да напише в писмо, че публичните и частните задължения са платени към 13.06.2019 година. Тоест, чистичкото мюсюлманско изповедание може да отвори нова страница за своите неплатени борчове към държавата, а и към частни кредитори. Защото то няма да се спре. При такъв рецидив, кой е луд да плаща данъци? Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря ви. Благодаря още веднъж на Ариф Карайбрахимов за неговата отзивчивост и за ценните му думи. Ислямските учени не споделят връзката си с политическите доктрини и елити.